Привет на всички! Един много бърз обзор на младите ирги и сортовете, които имам. Първото е Принц Уилям. Нарочно ще го покажа всичките заедно, да видите каква разлика има в височините и размерите. После ще погледнем плода. Тук е Принц Уилям, към който имах най-големи очаквания, но той расте сравнително слабо и плодчетата му са доста дребни. Не са лоши на вкус, но са сравнително дребни. Ето колко е малък плода. Директно до него е Honeywood, на който най-големите сме ги изяли вече, но ето тук се вижда каква разлика има. Сега ще откъсна едно, само за визуално сравнение, между Honeywood вдясно и Принц Уилям. Honeywood също така дава повече плод за тая млада възраст. Има няколко чепки тая година и е пуснал доста издънки. Ето тая издънка тук 50 см е от тая година, тая също, тая 60. Така че се надявам, че ще стане добро храстче и явно няма да расте толкова бурно на височина. След това имам две, една до друга, които леко са кльофнали от плодчетата. Тия трябваше да бъдат или ламарки, или канаденсис. Вероятно са канаденсис диви. Те имат много силен растеж, може би най-силни предвид, че ги сложих като най-малки растения, но плодовете по тях са сравнително малко, а на другите ми две, които са над 2,50 високи, няма почти никакъв плод. Въпреки това, като за диво растение, плодчето е по-едро от на Принц Уилям и вкуса му е доста приятен. Все още не са изцяло озрели. Следващата, ето тая, гледам си бележките тук, Смолки. Тя ми харесва с това, че тя е унифолия, расте много силно изправено нагоре. В момента е ето тук връхчето, като това прираст целия е от тая година. Почти 1 метър прираст, вече на 1,80 надминава. По него няма почти никакъв плод, само едно клонче има плод, но поне расте добре. И тук има една издънка нова, която е на 1,20 м от тая година. Тук има няколко плодчета. Хубав размер, хубави клъстъри. Съжалявам за контрастното осветление. За мен е интересно с тия ирги е, че всяка има лека разлика във вкуса. Аз лично ги определям нещо редно между ябълка, слива и боровинка, но няма никаква кисело, само сладост в плода. Следващия е един турбоманик, който е Слейт. Той, откакто съм го взел, почти не е пораснал на размер. Това е целият прираст за миналата година. Няма и 25 см, но както миналата година, така и тая има супер много плод. Честно казано, бях решил да му махна всички цветове, за да може да порасне на размер, но забравих и сега, че е късно за това нещо. Интересното е, че е пуснал издънки, което ме радва, защото ще мога да си го размножа. До година може би ще му махна плода, ако се сетя. Но той е много по-малък. Вижте колко по-малък спрямо съседните му. Това са Смолки. Това малкото е Слейт. До него е Нортвайн. Той е нещо по средата като размер, но пак расте много хубаво изправен нагоре. Хубава туфа. И издънките му не са много настрани от него, са близко до корена. И няма много плод. И той е може би най-късният сорт, като гледам, защото тук има едно, като гледам, това си е направо зряло, чисто зряло. Но има само 2-3 чепки на цялото храстче, въпреки че е добро като размер. Последното е една красноярска. Тук тая година издунка една дълга издънка с като хороза, не знам, но съм я оставил. При нея плодчетата са още по в началото на процеса, чисто зелени почти изцяло. Ще озрея най-късно, като гледам. Тя е от тая редичка най-високата, гони към 2 метра. Това е метеостанцията тук на оградата. Ето, показвам ги пак всичките. Красноярска, Нортвайн, Слейт малкото, Смолки, двете канаденсичета. Надявам се поне едно от тях да го ошладисам
с поне 2 сорта, за да видим как ще върви нагоре. След това имаме Honeywood и Prince William. Така, тук сега ще е по-трудно, но да видим как се справяме. Тук има 2 растения, Irga Canadensis. Това са ми оригиналните, които дойдоха, мисля, че от Plandorex. Трябваше да са ламарки, бяха 2 Canadensis, 2 ламарки, май изгледах всичките само Canadensis. Всичките съм ги оставил на по 3-4 стъбла. Ето тук долу се вижда, сега ще приближа. Искам да покажа нагоре, че вече са твърдо над 2,50. Това, което извисява до тях е канадския глог, който върви супер изправено нагоре. Много различно от нашите глогове. Тук е една саморасла бреза, която отдавна е минала 4 метра. На тази Irga миналата година имаше доста плод, но тази има само 3 чепки и то не много едри плодчета. Интересното, което ще кажа финал, е, че по тия тук долу по това трасе имаме капка. Тя не се пуска много често, но все пак има някаква влага през сезона, докато на уния горе те не се поливат изобщо. Ако случайно някой път ливна някоя кофа вода, много рядко, в принцип са без поливка. Тук долу в този треволяк, където виждам за щастие, че има и нови издънки. Ето къде е капковия маркуч. И той не пуска много скоро, ама все пак има някаква остатъчна влага. Затова е неопревено тук. Ето това нещо. Ето ги стъблата. Тази има вече 4-5-6 стъбла. Ето и тази. 4. Доста приятна дебелина. И нагоре се разклоняват много хубави. Почти не съм ги рязал. Освен клонките, които влизат тук в тази пътечка. Да не ми пречи да минавам толкова много. Тези са с потенциал, едната от тях да я премахвам или да я ползвам за майчино растение само за издънки. Защото гледах по интернет как ако отрежеш по-голяма част от растението отгоре, стимулираш много нови издънки. Това може да ми позволи да добия нови ирги за шладисване за в бъдеще. Но дори и така са страхотен ансамбъл, защото на есен листата им се оцветяват много красиво. Глога става оранжев, липата, брезата става жълта, а тия стават червени. И просто са много красиви като групичка тук, дръвчетата по края на имота. Показвам само отпред, тук е пред иргата плода на златния касис, който в момента зрее и все още не е озрял. И се вижда как минава всички разцветки от зелено, през кихлибарено, жълто, оранжево, винено и отива към тъмно, докато трябва да стане почти тъмно черен, за да е готов да е озрял с вкусна боровинка. И това ще е за днес.